Добър вечер. Аз съм вашата Леля. Как си? Дошъл съм да пея. Кажи ни, какво ново около теб, кога излиза клип? У понеделник. Истина? 14, ще да кажа август, ама то си е октомври. Друго, какво ново? Влюбен съм. Истина, сериозно? Да, по цялата подметка. Добре, ние подготвяме вторите си награди. Какво очакваш от тях? Очаквам да не взема награда. Защо така си мислиш? Никога нищо не ми е дал някой отгоре. Ти работиш много, така че не може да кажеш колко нещо. Кой ти каза тази работа, че работа? Кажи ни нещо за 359 High Society. Да внимавате с форума там да не ви хакна или да не ви кикна. Тоест, кажи ни, споделиш нещо за нашия форум ли? Не бе, живейте бе, аз нищо не съм казал. Добре, много ти благодарим. Моля.